вечер, уважаеми дами и господа. Аз съм Невяна Цветкова, още позната като дива вокал. И ми е особено приятно да ви приветствам тази вечер на първия концерт Солов на Наталия. Така че ако има приятели в публиката на Наталия, моля, сега е момента за много аплодисменти. В годините имаше едно желание в мен да направя концерт, който да сбира съдбите на много хора, които дръзват да последват мечтите си. Той се казва в моята глава "Живейки мечтите си". И случайно или не, преди 3 години Натали ме потърси и заедно вече много уроци и много търсения на душата направихме един уникален албум с любими песни на български, френски, руски език. Те бяха родени от общия труд, но най-вече от нейната смелост, наистина да последва мечтата да бъде на сцена. В процес на работа разбрах, че има от двата й рода много музикални хора, но тя ще ви сподели малко повече за това. Аз искам, преди да започнем и преди да поканя Наталия на сцената, да благодаря много специално на Инсайд Семинари, на Таня Марчева, която е в публиката. Защото ако няма наши съграждани с визия и фокус към любовта и към сърцето, аз нямаше да се срещна с Натали. Точно на завършването на Inside 2 я видях на сцената и си казах, тази жена е много интелигентна. Бях толкова поразена от интелекта й, не я познавах, от изказа й. И тя направи нещо, което за 10 години в семинарите не бях виждала, покани своето семейство на сцената. И така аз видях в нея нежността, свързаността и смелостта да заявява себе си. После в работата наистина видях отвъд фасадата нейната нежност, нейната сладост, нейната уязвимост. И затова за 2-3 години и предложих да запише тези песни. И после пък решихме заедно да ги представим пред вас. Това е първия солов концерт, въобще на който и да е ученик. Ако ме бяхте питали преди 5 години, като почнах да преподавам, дали ще има такъв концерт, нямаше да очаквам да има. Но много се вълнувам, много се радвам, че сте тук. И без повече да ви ангажирам, ще поканя на сцената Натали! J'ai été vu, devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche, la neige faisait un tapis. Et je suivais par ce froid dimanche Nathalie. De la révolution d'octobre, je pensais déjà qu'après le tombeau de Lénine, on irait au café Pouchkine boire un chocolat. La place où je te vis, je lui pris son bras et la souris. Il avait les cheveux blancs, mon guide, Nathalie, Nathalie. Dans sa chambre
et les Champs-Élysées. On a tout mélangé et on a chanté. Puis ils ont débouché en riant à l'avance du champagne de France. Et on a dansé. Je suis restée seule avec mon guide, Nathalie. Plus question de phrases sobres, ni de révolution d'octobre. On n'en était plus là. Fini le tombeau de Lénine, le chocolat de chez Pouchkine, c'était loin déjà. Que ma vie me semble vide, mais je sais qu'un jour à Paris, c'est moi qui lui servirai de guide, Nathalie. Още веднъж добре дошли на всички. Много се радвам да ви видя. Макар и не съвсем добре всички, но малко по-късно. Благодаря, че уважихте мен, нашия труд и това да съм тук пред вас днес дължа на Вени, на това приключение, което вече трета година живеем заедно. Бих искала да се обърна към младите диваци. Диваците се наричат учениците на Невяна. Аз също съм дивачка. Най-голямата. И да им кажа, че тази песен беше голямо предизвикателство за мен, когато почвах да уча пеене. А сега вече мога да застана пред вас. Да сме така. Действително труда се възнаграждава, но трябва човек да е упорит и над, може би, като мене. И така, защо с Натали започнах? Тази песен съдържа, може би, квинтесенцията от моя живот, моите корени, които са по майчина линия руско-украински. Баща ми е българин и майка ми казваше: Наташенька, ти руская девочка. И аз: руская. И после: багарка. Българка. Добре. Това е наша гичка, която като малка са ми разказвали. Аз нямам спомени от тогава. Винаги съм искала да бъда екскурзовод, но нашата паралелка беше монтьор на електробурите. Да, и една година съм работила в завод Елпром, забележете. Да. И след това вече станах нередовна учителка. Като дете съм учила пиано, арфа и виолончело. Арфа съм учила на Ротердамската филхармония, на арфата съм се учила на арфа. Моята учителка Николи Мастеро беше там арфистка. А пък след това, вече като нередовна учителка, работих като учител по пеене 2 години и по френски в село Гроздьово. Водих хор
и печелихме награди. С текстата малко искам да се помагам от време на време, защото песните са много, аз може и да забия по някое време. Ние ще помагаме. И така, мисля, че до тук имаме и сценарий тук. Да ви представя брат ми на пулта. Дългогодишен диджей, тон режисьор и много известен в музикалните среди. Перфектен. La suivante, s'il vous plaît. На недельку до второго я уеду в Комарова, подойду подвыше глазом на Балтийскую волну, и на море буду разом кораблем и водолазом, сам себя найду в пучине, если часом застану. Одна недельку до второго я уеду в Комарова, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарова, где качается на дюнах Шереметьевский баркас, и вокзал скорее скалок на общественных началах. Если только захотите, будет личный водолаз. А на недельку до второго я уеду в Комарова, и у вас в Карельских скалах будет личный водолаз. До второго я уеду в Комарова на воскресной электричке к вам на краешек земли. Водолазы ищут клады, только кладов мне не надо. Я за то, что в синем море не тонули корабли. А на недельку до второго я уеду в Комарова. Я за то, что в синем море не тонули корабли. На недельку до второго я уеду в Комарова. За то, что в синем море не тонули корабли. Знаем, че когато се разгръща, хвърляме обуските, но ще видим след малко. Една любима песен моя, която ме е пяла моята бабушка, Екатерина. Тя беше певица в хора на операта, Варненската. И трибут към нея. Tumbalala, tumbalala, tumbalalaica, tumbalala, tumbalala, tumbalala. Пей балалайка, чудната песен за любовта. Циганка стара пуши с лула и си спомня за младостта. Как с балалайка свирила тя чудната песен за любовта. Тумбалала, тумбалала, всички балалайка, тумбалала, тумбалала, тумбалала. Пей балалайка, чудната песен за любовта. Тя живяла бедно сама с мечтите на младостта. Влюбени срещала по света, с радост и жала тя песента. Тумбала смущала по света, с радост и пяла тя песента. Тумбалала, тумбалала,
много разказвала за любовта, топляла много сърца по света, но не открила никога тя чудната тайна на любовта. Тумбалала, тумбалала, тумбалалайка, тумбалала, тумбалала, тумбалала. Пей балалайка, пей балалайка, чудната песен за любовта. Балалайка, балалайка, тум-тум, тум-балалайка, тум-тум, тум-балала. Тумбалала, тумбалала, тумбалалайка, тумбалала, тумбалала, тумбалала. Пей балалайка, пей балалайка, чудната песен за любовта. Пей балалайка, пей балалайка, чудната песен за любовта. Да видим какво има. Да, една песен за всички вас сега. Предполагам, че много ще ви хареса. Баща ми много обичаше певицата, нейните песни, нейното творчество. И сега... Стомани вече по целия свят, безбройни войни из пакта седят и нещо тихо и тайно шептят. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, странен шум. Седиме двама в нощния час, зелени клонки се спускат над нас и всички листи се шепнат на глас. Тайно шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, нежен шум. Не шепнеш на мен две думи. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, чуден шум. Нима не знаеш, нима не разбра, че как си има във всяка игра. Какво ми казваш, не чува, аха, това е шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, обичам те. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, обичам те. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, обичам те. Може ли малко микрофон? И ние я обичаме, нали така? Да. И затова аз ще се кача само за миг, понеже като един професионалист виждам, че микрофонът е малко нисък и което е хубаво за диафрагмата, така леко да е наведена. Нека малко да повдигнем микрофона, ще ми позволи само да се потичка. В ръчичка ли ще го хванеш? Добре. Ще ми е по-удобно. Благодаря. Оставям ви в ръцете на Натали. Няма да танцувам повече, тъй че може да се позволя да държа. Oui.
Това е първата песен, която записах. 2022 година, юни месец. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Et passant endormi dans mes bras, que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant d'être moi, mais je ne serais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Le secret de la vie, le pourquoi, simplement pour te créer et pour te regarder. А следващата песен искам да я запеем всички. Музика маестро. Je baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé et l'on n'a même pas pensé à s'embrasser. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Hier soir, deux inconnus, et ce matin sur l'avenue, deux amoureux, tout étourdis par la longue nuit. Et de l'étoile à la concorde, un orchestre a mis
de corps où les oiseaux du coin du jour chantent l'amour. Oh, Champs-Élysées, Sitchki. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Следващия Сеня, няма ли столчка за нас? Там има някаква отзад. Може да отворите вратата вътре също. Те танцуват. Добре, хубаво. Сега, от тук нататък, тъй като диска се казва Метаморфоза на любовта. До тук бяхме в детството. Някаква ретроспекция така на живота ми, 64 годишен вече. От тук нататък вече влизаме в по-зрелия период, когато на всеки човек му се случва да се влюби. И моето влюбване беше в едно търновско кафене, Полтава се казва. Седнали на една маса с любимия сега. И там се случи магията. И аз като той ме изпраща на автобуса да се ходя за Варна. Между другото, утре правим 44 години заедно. Днеска си дадах сметка за това. Та той ми изпраща, аз се качвам на десятката през Събонводене да се качвам в Горна Оряховица за Варна, да си пътувам, защото учех тогава задочно. Той остава да учи в Търново, аз заминавам и какво усещам аз? Моето сърце е останало там, а аз пътувам. Тялото ми пътува, сърцето ми го няма. И така се роди телефонната любов, която аз я считам за химн на тази, мога да кажа, тя не консумирана любов, защото от разстояние звъняхме си по телефоните, по едно време му спряха телефона дори. Вие може би по-младите не знаете, но на времето, за да се свържиш по телефона, отиваш в почтата, даваш заявка. И когато те удовлетворят, тогава си говориш. Имахме един такъв период, доста месеци беше, когато наша любов беше телефонна. И следващите две песни, всъщност едната е за телефонната любов, другата е за моето Нанси, което е моето Търново. А пък моето кафе де Trois Colons бе Полтава. Да. Благодаря, Юрка. Телефон не дели, малко тъжна е тази наша обична ли. Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако аз заговоря, не мога така с моите длани да стопля твоята силна ръка. Как изрядно не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Хайде всички сега! Ти ще дойдеш тук, аз зная, но нещо в мене днес боли. Най-далечно разстояние е дори
ви. Може ли малко да чуя? Ще пресъхна. Как сте? Следващата песен наскоро научих, че в нея се пее... Защо се пее в нея за твърдица?
Оказва се, че министър на културата, който е бил тогава, е бил от Твърдица и затова Стефан Данаилов пееше за Твърдица. Много интересно. Сега, може ли музика? Може. Блеснат нас и виж, сега мълчим скотени двама. Древна любовта, за нея километри няма. Малък е света, comment ça va? Comme si, comme ça. Tu ne comprends rien à l'amour. Rester l'aimé, rester toujours. Comment ça va? Comme si, comme ça. Tu ne comprends rien à l'amour. Rester l'aimé, rester toujours. Спренския си смрък, наша мелохая, читна алема. Сега те чувствам много близа, как ми не е срам, колко много искам обич да ти дам. Сега ви чувствам толкова близки и не ме е срам, колко много искам обич да ви дам. Comment ça va? Comme si, comme ça. Tu ne comprends rien à l'amour. Rester la nuit, rester toujours. Comment ça va? Comme si, comme ça. Ще те наричам mon amour. Ще съм ти вярна pour toujours. Comment ça va? Comme si, comme ça. Ще те наричам mon amour. Ще съм ти вярна pour toujours. Comment ça va? Comme si, comme ça. Ще те наричам mon amour. Ще съм ти вярна pour toujours. Следващата песен, любима моя, значи представете си, ние редовна учителка на 20 години, квартирата е в село Гроздово, през прозореца се вижда една градина само, нали, двора, и вали сняг. И тя просто е толкова самотна и тъжи по любимия, че запява тази песен. Казва се "Пада сняг, вали сняг". Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige dans les canaux, et mon cœur s'habille de noir. Ce soir le cortège, tout
ce soir me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. Mais tombe la neige, impassible manège. А сега за мъничко ще ви оставя в ръцете на Вени. Аз малко да се качам. Ама много малко, 2 песни, нали? Може да оставиш микрофона. Още веднъж аплодисменти, ако ви харесва това, което слушате тази вечер. На мен много ми харесва. Аз знам, че ще е още по-палаво, ако имаш и бежични микрофони, за следващия път ще се подсигурим. Сега на сцената исках да поканя още един дивак. Казах, че малко и е раничко, обаче много искам все повече таланти във Варна да проявяват дарбите си и да разцъфват на сцената, защото ние имаме нужда точно от естествени хора, примери, които да отпускат маските и да бъдат себе си и да ни радват със същността си. Затова ще поканя на сцената Снежана Бубева. Снежи! Нейните деца вече са звезди, те бяха едни от най-младите диваци и може да видите тяхно изпълнение в интернет на песента "Е хубава си Варна". Я кажи, Снежи, спират ли ги много по площадките? Да, спират ги. Така ли? Но както се случва понякога, Даже раздаваха автографи. те станаха много известни и вече нямат нужда от учителка. И затова майка им пое щафетата. И сега се надяваме. Преди това, ти също познаваш Натали, даже се оказа, докато си говорихме, че по-рано от мене си се запознала. Да, Нещо да кажеш за нея. Да, заедно на двойка бяхме в Инсайт. Там се запознахме, тя е вдъхновение за мен. И да Не те чуваме. Да. Може и аз да си го взема след малко. Та идеята ми е, че когато се запознах с нея, просто тя беше едно, как да кажа, като пъпка. И видях как разцъфва. И това доказва за всеки път, че възрастта е само една цифра. И за мен тя е едно голямо вдъхновение. Разбирате ли? Просто съм щастлива, че съм част от нейния живот и съответно от този път. И така, може би и аз някой ден така ще се престраща сама. И тя е едно вдъхновение, което ми показва, че всеки може да вярва и да има фокус в това, което иска. Благодаря ти, Снежи. И сега, без повече да отлагаме, ще поканя, защото няма празненство без българско народно хоро, всички най-големите диваци и най-малките диваци на едно хубаво право хоро. Маестро музика. Някой може да вземе тази. Да, тук може да се играе. Най-малките, право хоро. Само 2 минути, така че ставайте на време. И после пак ще се видим. Стано, стано, бяла стано, изгори мама и сушима. Стано, стано, бяла стано, изгори мама и сушима. Направи ма сухо дърво, мари за горене. Изгори ма и сушима. Направи ма, мари сухо дърво.
изгорима, изсушима, направима Мари сухо дърво. Много стимула до играчите! Хляб ти нося, гладен стоя, стано, стано, Мари бяла стано. Хляб ти нося, гладен стоя, стано, стано, Мари бяла стано. Изгорима, изсушима, направима Мари сухо дърво. Изгорима, изсушима, направима Мари сухо дърво. Останете на дансите, останете на хорото. Втори и последни хоро, Ганкиното, онова с подскока. За мома Яница, мома Натали. Как че е хубаво така. Даже може да около всички хора да направим едно още по-голямо хоро. Натали не се притесняваше къде ще играете, винаги се намира място за хоро. Раснала девойка, мома пораснала, с тънка снага, скитна премяна, румената смяна. Момче я хареса верница, и се почуди, и се полуди, как да я излъже. Хей, хубавица, хей, гълъбица, мома Яница, кой ще се намери любов да презери на мома Яница? Хей, хубавица, хей, гълъбица, мома Яница, кой ще се намери любов да премери, мома да спечели? Ето да видите как се качва човек излиза от сцената. Не е лесно. И много пече. Който не знае да пее, е много силно. Давам ти колаче, алка герначе, мома ги пази, светът чапрази, дойде ми унази. Снега ме захичи, сумо сме заплени, с любов голяма, любов за двама, двама за винаги. Хей, хубавица, хей, гълъбица, мома Яница, кой ще се намери любов да премери на мома Яница? Хей, хубавица, хей, гълъбица, мома
заснежи. И сега продължаваме с втората част от концерта. Натали, премини ли си, почина ли си? Готова ли си да ни разкажеш още от твоите интересни истории? Току-що появи още една интересна история. Я да ни я разкажеш. Тъй като върви и се събирам истории. Литка, ела тук. Значи, докато аз съм била там в Гроздево дъскалица, нередовно, Литка е била акушерка. Точно така бе. Благодаря, че тя сега работи в нашата любима гимназия. Чакайте да се сетя, да. Какво беше по сценарий? Така, значи мина, нали, любовта и консумираната любов и тя мина и дойде плода. Значи безусловната любов към дъщеря ми Татяна и сина ми Христо, които ги няма. Таня няма. Христо трябва да е тук някъде. Да. Значи, който е станал родител, той знае какво значи да се появи на бял свят. Едно такова малко живо същество, което зависи изцяло от тебе. Това е такова прекрасно чувство. Та сега за тази любов ще стана дума. Нещо ми дойде на ум, обаче мислите понякога идват, стрелкат се и заминават. Те само пречат. Да, забравих да ви кажа преди паузата, че моят дядо по бащина линия е бил кавалджия и гайдар и е преподавал тези инструменти. И също бих искала да го почетем и него тук. Дядо Христо. Любима на всички песен, моля да пеете и ви с мен. Бъдеще време, аз те искам днес и сега. Ти си моето любиво разсъмване и на утрото нежна следа. Ти си жарките стъпки на слънцето, вятър в пръстите сресъл мечти. И без теб денят не е същия, някак разговор без думи върви. Бъдеще време, в сегашното искам сега. Само днес се живее, обичам те. Утре друг ще гледа света. Тръсване и е пусто, светът е студен. Капките те измокрено тъжно е и е скучно, щом те няма до мен. Време бъдещето безпосочие, а сегашното в топло милас. Дето обич не е с многоточия и е ласка с цветен романс. Аз не искам бъдеще време,
Сегашно те искам сега, само днес се живее, обичам те. Утре друг ще ни гледа света. Ние трое с влюбени залези, с пълнолуние ясни от звезди, скуп въздишки в босоногите плажове и морето в твоите очи. Аз не искам бъдеще време, а сегашно те искам сега. Само днес се живее, с обичам те. Утре друг ще ни гледа света. Само днес се живее, с обичам те. Утре друг ще ни гледа света. Казвайте си го по-често. Обичаме те, Натали! Казвайте го на любимите ви хора, защото действително само днеска имаме. Вчера вече го няма, утре не се знае дали ще дойде. Маестро. Отдавна хората говорят, че ти си паметен ветен облак. Прииждаш бързо и отминаваш, и после столети след те поставяш. Прииждаш бързо и отминаваш, и после столети след те поставяш. Да вървам планина не искам, за мене ти си ручек искам. Твърди от нежност ти в себе храниш, и страсти огъни с мене палиш. Слъчи от нежност ти в себе храниш, и страсти огъни с мене палиш. И още хора да говорят, че ти напомняш дъжд пороен. Сраливаш грехи, треви зелени, погубваш всеки го, най-много мене. Заливаш грехи, треви зелени, погубваш всеки го, най-много мене. Да вярвам в думи не искам, за мене ти си ручек искам. Пред тебе само аз коленичам, отливам светлина и те обичам. Пред тебе само аз коленичам, отливам светлина и те обичам. Да.
обичам и това е. Дори да имам шанс за друг живот, на теб ще посветя душата нежна и тази тъйна гарчеща любов. На теб ще посветя душата нежна и тази тъйна гарчеща любов. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам. Аз просто те обичам и това е. Мигът поражда в нашите ръце и топлина, и приказна омая, и все потихи са безшумните лозе. Защо ли питам съботната вечер и отговора чакам с дъста е, а той крещи отблизо и далече. Аз просто те обичам, а той крещи отблизо и далече, че истината е една. Аз просто те обичам. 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 И това, което мина преди малко, аз се сетих, явно не му е било мястото там, а тук. Стигнахме до сегашно време. Днес. След 44 години можем да се похвалим с 2 деца и с 5 внуци. И всъщност, защо сме дошли на този свят? Да оставим следа след себе си и някак се с надежда и с упование гледаме на тях да израснат достойни хора и честни. Тук трябваше още, гледам тук сценария. Ти не искаш много. Да, добре, че беше Веня, защото тя оформи всичко. Сега, искам да кажа, че 40 години съм била учител. Като учител, всичко това, което в момента изливам на сцената, биваше жестоко потъпквано. С цел да отговарям на образа, който на строгия учител, който да научи децата на нещо. Вярно, научих ги. Тук идва ред да благодаря на моите директори, господин Цветков, госпожа Липчева, госпожа Панайотова, госпожа Парушева, които винаги бяха до мен и зад гърба ми,
Госпожа Веселина Тотева също. На нея, на госпожа Тотева, дължа сбъдването на мечтата ми да отида на специализация във Франция и да преподавам френски език изобщо. Тя възроди у мене това, което бях тотално потъпкала и забравила, че съм искала някога. И това се случи, знаете ли кога? Когато изгорих всичките си тетрадки, които пазих години наред с цел един ден, че ще ми трябва. Всичко отиде в печката. И тогава госпожа Панайотова и госпожа Тотева ми подадаха ръка и се случи възраждането в моя живот. Ходих на работа с пеещо сърце във френската гимназия. Години наред. И така дойдохме до същността. Маестро музика. Пламето от детенце. Я знам, тя е на годините на моята дъщеря. И много се вълнувам, защото не беше ученичка дълги години.
Да живее здраво! И така живота е едно разчитане и избора какъв ще е той за нас и в нашите ръце, в нашата лична воля. Можем да се гневим, можем да плачем, а може и да се радваме на живота и да казваме, да пием по една лъжица майната му и да продължаваме напред. И сега за пътуванията. Една динамична песен, в който я знае може да припява. Предполагам, че ще я харесате. Преди да изпеем с Невяна, дидова вокал, последната песен, искам само да ви
споделя, че диска е там при Наталия Радоканова, който от вас, на когото му е харесало, би могъл да си го вземе. И понеже знам, че не всички разполагат с устройство, на което да го слушат, да се остави имейла, за да му го изпрати в електронен вариант. И така, Вене, заповядай. Една любима песен на всички, ще изпълня Ме ми се иска малко една такава снимка за спомен с твоите приятели. Или не знам дали може едно видео наобратно. Само застани. Малко шум направете. Айде! И който знае тая песен да припява. Пускай. Маестро. Нашата героиня. Не заспивай, когато умират звезди. Не заспивай, светът е за двама. Уморето не стана, за теб ще следи. Даже мен да ме няма. Не сънувай прегръдките нежни на друга. Не сънувай, светът е за двама. Ще изгрее морето да топли тю. Даже мен да ме няма. Даже мен да ме няма на белия свят. Потърси ме в там, срещу твоите свят. Потърси ме. Даже мен да ме няма на белия свят. Потърси любовта ми срещу твоите свят. Потърси ме. Не посрещай зарата без обич за мен. Не посрещай, светът е за двама. Пак ще гледа в очите ти, приказан мен. Даже мен да ме няма. Не обиквай ти друга, даже сети или зор. Не обичай, светът
споделихте това пространство с нас. Очаквайте следващия концерт през есента. Силни и бурни аплодисменти, защото дори и аз не съм се осмелявала да пея 16 песни, изключително особено на тези зрели и хубави години. Аз ще взема микрофона и благодаря, че бяхте с нас. А който иска, може да си вземе автограф. Имаме само още 10 минути в залата. Имаме, но знам, че ще искате да я поздравите и от Националното радио ще позволят 10 минутки. Беше важно за мен и исках и ние да покажем. Благодаря много. Аз съм се взела да се приша. Ще ти кажа как. Вътре в средата да го Благодаря, че ви удобно.